Здравейте и добре дошли в едно ново видео на нашото Майнкрафт оцеляване, в което в този епизод най-вероятно ще отидем да търсим за Iron и да се надяваме да намериме. Ако искате още видеа на Майнкрафт или каквито да се яри, ударете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, като така супер много ме мотивирате. Извън кадър, доста играх. Поизфармих малко дърво, каблстон, взех си един стак каблстон с мене за всеки случай и поизфармих доста кол, защото наблизо тук намерих някаква пещера, в която за жалост нямаше айрон. Тя беше някаква малка пещера, ама намерих кол, доста кол, който ще ми е доста полезен. И преди малко си изпеках една храна, както виждате, имам доста повече храна от преди. И размножих прасетата също. Те са доста повече сега. Ето ги. Имаме доста повече прасета от преди. И най-вероятно тук ще го затворя да не отиват натам. Нека да не се бавим, а да отиваме да търсим за Айран. Между другото си имам на идея къде ще намерим пещера, защото ми трябва някаква супер голяма пещера, за да намерим доста Айран. Ще ни трябва около 30-40 айрон за full айрон броня и за инструменти. Така че това няма да стане много лесно. Ще има мобове и всякакви гъдори, които ще се опитат да нас спрат и да ме убият. Между другото, там е някакъв акация байам, който не съм го експлорвал, така че сега ще отидем там, да видим дали има нещо. Може да се надяваме на още едно селпък, кой знае. Чакайте да ям, че хънгъра ми се намалява. Пишете долу в коментарите какви игри да играем в бъдеще и пишете дали добре ги правя видеята и какво бихте искали да видите в видеята ми. Мисля, че там има джунгла. Чакайте малко. Да, има джунгла. Между другото, това не е толкова лошо си, защото има акация и там има джунгла. Джунглата не знам с какво ще ми е полезна, но нали. Между другото, който иска сида, ето го. Който иска да се пробва да играе на него. Там какво има? О, добре. Там е разрушен портал, но тук има някаква мина. Добре. Първо ще отидем да видим разрушения портал и тогава ще отидем да видим тая пещера. Между другото, искам да се направя още торчове. Само да се направя пръчки. Добре, перфектно имаме стаки 14 торча, които ще са ни предостатъчни. Надявам се. Да видим кой има втори разрушен портал. Добре, има чест. И да видим кой ще има втори чест. Сериозно ли? Добре, очаквах нещо повече, както и да е. Ще отидем в тази пещера да я видим отново. Да, тази е добре. О, има кол, ще го вземем. На всеки случай. Кола никога не е достатъчен. Добре, това дори не мога да нарека пещера, това се бахти малкото. Това дори не е пещера. Много съм разочарован. Тук има тик, които няма ги взема, в смисъл. Не знам за кого ще съм, освен ако не искам да направя някакви арен големи или... Там овце, добре, ще ги убия. Няма да откажа храна. One eternity later. Добре, събрахме сравнително доста храна и там виждам... Това там пещера ли е? Не знам, ще отида да видя. Не, това не мисля, че е пещера. Не, това не е пещера. Бях прав. Скоро става нощ, което не е много добре, тъй че се опитам побързам да намеря пещера, преди да стане тъмно. Като стане тъмно ще се появяват всякакви мобове, ще се опитат да ме убият, тъй че това ще е доста гадно. Очуден съм, между другото, че не намирам абсолютно нищо, което е изненадващо. В принцип, доста често намирам такива големи пещери, които водят до диаманти, айрен, всякакви роди, а този път нищо не намирам, не знам. Между другото, Майнкрафт е доста по-красива с тия шейдъри, смисъл. Вижте небето, вижте самата светлина. Доста по-красива. И водата прави доста... този шейдър прави доста по-красива Майнкрафт. Да, става тъмно и не намерих абсолютно нищо. Аз съм, меко казано, разочарован, защото сега дойдат мувите и ме убият и ако си изгубя айтемите, това ще е много болезнено. Тап. Почва да се появяват мобове, което не е хубаво. Защо има 3 крипъра? Един не умря. Да. Много ясно, последния реши да гръмне от нищото, както и да е. Поне са мъртви.
Ще убия тази овца, благодаря. Тук трябва да внимаваме от скелетите, че в този байм доста често спамва скелети, което не е много добре, така че наистина ще трябва да внимаваме. Тук има още един крипър. Тя е с... той е гръмна. Не успя да го хитна. О, чакайте, ще почна да бягам, защото съм на малко и не искам да ме убият. Ох! Добре. Намерихме пещера. Само да съм махнал тия досадни мобове. Намерихме пещера, супер. Брат, това зомби има Iron Mage. Вие нормални ли се? Аз съм само на изи. Добре. Скелета и зомбито са бият, добре. Чувам скелет. Чакайте малко. О, ето го. Има два скелета. Два скелета и две зомбита. Вие нормални ли сте? О! Добре, че. Той си дропна лъка. Добре, чакайте малко да изхвърля няколко глупости. Чакай само да не умра от fall damage. Оу! Добре, намерихме Iron и намерихме Mineshaft, което е доста добре. Чакайте, че съм фул. Добре, добре, намерихме още Iron, супер. Още кол, добре, няма да откажа. Добре. Намерихме още Iron. Тук някъде ще се оглеждам за честове. Между другото, в този епизод може би ще намерим диаманти. Въпреки, че казах в миналия епизод, че не искам да го ръшкам, няма да откажа някой диамант. Това е доста кул. Добре. Добре, намерихме чест. Добре! Намерихме Iron кирка. Окей. Ще я взема, няма да откажа. Това е много добре. Сега с тази Iron кирка, ако намеря диаманти, ще е перфектно. Добре, чакай. Не! Омага. Чакай. Да не умра, само че ще е много гадно. Охо. Добре. Тук някъде, ако не се лъжа, трябва да има такова спаунер на такива паяци. Където е спаунер, обаче не знам. Чакай, че се направя стълбички. Да не си вземам демидж. Охо, още Iron, супер. Много съм доволен, няма да лъжа. Добре, това е dead end и нека се връщаме. Има едно зомби, ще го убием набързо. Между другото, инвентаря ми е фул. Трябваше да се го освобода преди да тръгнем, ама нищо. Добре, още Iron. Добре, това е доста Iron, между другото. Ще можем да си направим инструменти Full Iron броня, което е доста добре. Добре, намерихме още Iron, супер. Добре, тук продължава майншафта. Dead end. Видях още Iron. Само един ли ще? Не, има още, супер. Намерихме злато, между другото, което няма го откажа. Ще ни трябва в бъдеще за недъра. Добре, взехме златото и сега ще експлорна още малко и ако не намеря нищо, най-вероятно ще се качвам обратно нагоре. Още Iron. Чувам паяк наблизо, тъй че ще трябва да внимавам. Където е паяк, не го виждам добре. Значи е някъде нагоре. И има от тия светещите с сепи. Сепи или са октополи са, нямам си никаква идея. Добре, това си е доста голяма пещеричка. ОМГ. ОМГ, хора, вижте каква голяма пещера намерих току-що.
Мисля да го оставя за последващия епизод, може би. Си скриншот на координатите. Мисля, че е време се връщаме нагоре, защото не искам да го ръшкам това. Това си е доста голяма пещера. Така че може би в следващия или в последващия епизод ще видим, ще разгледаме тая пещера. И може би ще я лутим цялата. Най-вероятно там има доста диаманти, кой знае. Между другото си нямаме на представа откъде излязах. О, добре. Аз съм в някаква джунгла. Между другото имам сейвнати координатите на селото, така че няма страшно. A few moments later. И както очаквах, да, точно тук е селото и ще сложа цял айрон да се изпече. И в това видео ще направя full айрон броня и най-вероятно айрон инструменти. Братле, вие двамата, ако правите тук, ако може да се махнете. Махнете се, ако може, благодаря. Не, махни се. Както и да е. Сложим този айрон да се пече. И защо по дяволите има 3 вилиджера в моята къща? Тази къща е вече моя, може да се махнете от тук. И ми кажете сега, той ще легне да спи. Моля та махни се, защото не искам да ви удрям. Ще спълна бързо, ако мога, да, мога. Мисля да направя нещо като една фермичка около къщата. Чакайте да се обуда малко инвентаря, че е пълен от всякъде. Добре, взех айрана, супер. А сега ще си крафтна един айран меч. И една айран брадва. Също ще направя една каска, едни обувки и ни остава още малко айрон за честплейт и панталони. Добре, това са достатъчно айрон за един честплейт и гащи. Ето така. И вече сме официално full iron броня, което е доста готино. Още от втория епизод. Най-вероятно също ще направя един щит, защото що не. Ето така, и едно желязо. Добре, направих си вече щит. И това мисля да е от втория епизод. Не беше кой знае колко, но поне си взехме айрона и си направихме full iron броня и инструменти, което е доста важно за нашето оцеляне. Най-вероятно в следващия епизод ще разгледаме тази огромна мина, която видяхме по-рано и най-вероятно тогава ще вземем диаманти, нямам си на идея, ще видим. Така че ако искате следващия епизод още по-скоро, ударете лайк бутона и се абонирайте с камбанката, така наистина ме подкрепите и ми помагате много. Това беше от мен, до следващото видео и довиждане!